И освен дали, стари традиции, както в кудевъдството, така и в света на духовното, така и във връзките с извънземните. Ние тук в този регион ти снощи сподели за една особена друга традиция, свързана с финансовата система. Нещо много интересно, което сигурно ще бъде и крайно интересно за зрителите, тъй като по дяволите до нея се бях сещал, че такова нещо може да съществува. Да. Нека да кажем първо, че ние сме тук Тракия е лоното на започване, зачатъката на монетите, на паричните средства. Не е Гърция, не е Малазия, точно тук на Балканите започват едни така наречени протомонети или протопари. Те са още от второто хилядолетие известни, имат много различни форми. Брадвички от бронз, стрели от бронз, делфинчета от бронз, кръгове от бронз. Всичко това предшества монетите. И да, монетите първите не са тук, нали, някои са в Лидия, другите са в Еолия и така нататък, но тук започва. И когато другите държави градове или градове започват или владетели да секат монети, тук естествено започва процеса на фалшифициране. Примерно, тетрадрахмите от градовете по Тракийско море, по крайбрежието, нали, Беломорието, започват да секат едни големи монети номинали, като тетрадрахми и статери, примерно. И тук започват веднага фалшификация на момента в огромни количества. Примерно оловния ядра с дебело посребряване и същата матрица горе-долу, нали, с които внасят в тази система, нали, разкол. Същото се получава при Източната Римска империя. Първата българска държава няма монетосечене. Никакво. Нула. Зеро. Да. Те имат едни медальони, примерно, в по-късен етап, но както е, това не е монета. Българското монетосечене официално започва при Иван Асен II. Това е 13 век. Да, второто българско царство, така наречено. Ние един период от 6-700 години ние живеем без наши монети. Фалшифицирайки Константинополските, така го кажа или лично. Така, те правят едни, нали, медни парички, които са вдлъбнати, наричат се скифати или номизми. Много успешно нашите, те са много често медни или от бронз, нашите ги фалшифицират, правят матрица, секат в огромен тираж и циркулират тези фалшификати, така че ние имаме опит в фалшифицирането по тези земи поне 2500 години. Поне 2000. Да, защо сме толкова добри в това? Абсолютно. Значи, в момента, в който се появи нова парична единица някъде, ние веднага я фалшифицираме. Затова искат да въведат дигитално евро и дигитални валути навсякъде, просто за да се спасят от наши милости. Сега ще ги победим, аз съм сигурен, че ще успеем да фалшифицираме, между другото, и дигиталните валути. По някакъв начин някой ще измисли нещо и ще има фалшиви дигитални евра, които ще циркулират и всичко ще се разпадне. Нали? Цялата добре изградена система за световна доминация ще се разпадне отвътре от само себе си благодарение на наши милости. Аз твърдо вярвам, между другото, че ако някой може да победи зловещите планове на нашите управници за бъдещето на тази планета, точно от Балканите ще дойде решението. Ние сме способни да унищожим всичко, което не ни харесва. Да. Ние ще го уроним, нали? Ще го изядем отвътре и то ще се разпадне. Най-близкият пример, въвеждането на еврото, което ще настъпи от януари месец следващата година, съвсем близо след по-малко от един месец. Аз съм сигурен, че с въвеждането на новите евробанкноти и монети ние ще пуснем фалшиви евробанкноти и фалшиви евромонети. Това съм 100% сигурен. С сигурност и те ще са с по-високо качество и по-добра защита от истинските. От истинските. Ще са по-хубава хартия. А що се отнася до цифровите пари, те постоянно предупреждават за тези фишинг измами, които, нали, тези преводи, които се източва револют или IBAN сметка или банкова, това е навлезнало вече, така че ние там ще ги ударим. В смисъл, имаме 2500 години в фалшифицирането на монети. Да, и това, което искам да добавя, ти спомена, че всъщност са намерени огромен брой, огромни количества от тези фалшифицирани монети. Тук при археологически разкопки
скобки горе-долу из района. В смисъл това не е предполагаем някакъв бизнес, нали, ти да са или нещо, което е било ограничено по своя мащаб. Цяла индустрия си е било, да. Виждал съм много смисъл, да. Те ги наричат варваризация, ама се чисти фалшификати. Нали? Ти имитираш матрицата на основния, който е пуснал, като подменяш ценния метал в нея. Нали? Това си е чиста фалшификация. Нали? Тъй, че различни форета и уловни подражания са в много, особено може да се проследи района около Второ българско царство пък за монетите, които имитират владетелите на Източната Римска империя, като примерно армията на Константин Тих, който похода, тя има на места, където е спирала заровени цели делви с такива подражания, с които е било плащано на войниците. Тоест, това е било и държавна политика. Така че, нали, виждаме как дори да нямаш пари, можеш да ги фалшифицираш и да продължиш да съществуваш. Да. Една практика, на която се основава цялата финансова система в момента. Така наречения Американски федерален резерв и Европейската централна банка. Нали, то първо беше гарантирано с злато, после с петрол. В момента е гарантирано с държавни ценни книжа, които се печатат трилиони всеки месец. Трилиони всеки месец. Да, иначе това са истински пари и не ни очаква никакъв такъв финансов колапс, но така, за да може би да приключим нашия разговор. Това, което вдъхва надежда от чутото до този момент е, че всъщност ние на това място живеем от минимум 10 000 години. Да кажем. През катаклизми, наводнения, чуми, варвари, които не са успяли да ни претопят. Не. Ние генетично сме много близо до онези хора. Да. И това е от 10 000 години. Ние си живеем тук, продължаваме да си живеем тук, независимо какво се случи. Да. Което означава, че е много вероятно и след 10 000 години ние пак да сме тук. Възможно е. И пак да фалшифицираме пари. Устояли сме стотици години на робство, стотици години на владения от други народи, коренно различни от нашата култура и все пак сме оцеляли. Така че аз имам твърдото усещане, че ние колкото и да сме зле, ако се държим за корена, завещана от нашите предци, ще имаме една опора, която да устоим този цикъл, който приключва в момента или искат да го приключа, защото ако възприемем, че космическите цикли са горе-долу на 12 000 години или 12 000 нещо, този цикъл приключва или скоро ще приключи и ние пак ще оцелем по някакъв начин, като тук Балканите, България го дават една от сигурните територии, според геолози, според всякакви, които предчувстват разни катаклизми. И според, между другото, тук искам да добавя към списъка от хора, които определят това място като сигурно, бяха изтекли слайдове от една презентация, не помня дали беше на Мерил Линч или някаква така голяма финансова къща, където даваха в слайдовете на тези презентации местата, където цивилизацията ще продължи. Това говорим, значи, за голяма инвестиционна фирма, която прави слайдове за това къде ще продължи цивилизацията и българската територия на от местата. Съгласен съм. Да. Напълно съм съгласен и смятам, че тази земя, която ние сме в момента, не е само богата, но тя е и много устояваща на катаклизми и всякакви апокалипсиси. И смятам, че енергийно тази земя е била и ще бъде. От твоята уста, в Божиите уши. Да. Любомире, много ти благодаря за това, че ни прие. Бе прекрасно гостуване. Следващия път ще дойдем със сигурност, ако разбира се сме поканени, на малко по-хубаво време и се надявам да ни заведеш и да ни покажеш, за да видим наяве всичко това, за което ти ни говориш, защото отново повтарям за зрителите, това, което Любомир разказа сега пред камера, това са действителни неща, които са основани на действителни разкопки, на изводи направени от действителни учени, не от хора, които просто се чудят как да си измислят някакви неща, които да им набират кликове в интернет. Да. Това е нещо действително и истинско и този народ, към който принадлежим ние, всъщност ние сме си у дома и тук ни е мястото и никой не може и няма правото да ни прогони. Да, защото тази земя е наша, както се казвали българските лете, по-просто направо.
чудесен край, чудесен завършък. Всичко хубаво. Много ти благодаря. И аз също.